moving. Your team is in the top five. Let's be the last. We're too far out. We gotta go now. Let's go. Let's go. Televizor skačem spre. To ću mrest, to malo. Sočim do druge kraj. Enemy dropping into the AO. Look at the bomb check. Nema, javu, na kamaka. Na kamaka. Single shooter! Down the camera, down the camera! Yo! Cancel that! Down the camera, marker agu! Marker agu, červeno! Down the camera! Joystick, let me prepare! Please! Ти. На мене ми прицелва джойстика. Къде? Това е някакъв. Айде! Нокни го дело на руки. Вижте, че аз съм много прицелена. Натискан брата прицеля и кура. Да видиш? Епа ти джойстика. Иска да прицелва. Връща ми. Де факто ми връща се едно, не го натискам. Погледни ли виж? Ей, бъл майк. Че ли га колко? Така ли ти като сме два победа си направим? Да. То как се допинят да на най-усетен бит? Аз нищо не можах да направя. Виж, че изкарах мечовете. Кога съм ти чал накрая с мечове, като съм имал оръжие? Никога. Не ми работиш ли, Джойст? Искаш ли да сели и към ей, бъл майк. Че се аз преместя батерията? Да толкова си хара толкова. То не съм приема, мина от другия край. Мохнати мина някакси много бързо. От другия край мина отзад. И кашлицата го издаде. И направих се SMG-то го фанах. Отдалече. Семех и плейтове.